Здравейте, приятели! Днес ще снимаме нашия видеоклип, който ще ви научим как да правите йога. Така. Втора част, защото ние предишната част снимахме за нашите гримове. Да. Добре, ако искате да видите за нашите гримове, напишете в YouTube от нейния канал, защото аз тогава се сменахме с нейния телефон, а моят телефон беше паднал на батерията и се наложи да се зарежда и не можахме да го снимаме от моя телефон. Да, ние сме сестри. Да, ако се чудите. И да, и затова имаме толкова много гримове. Да, и ще се създадем още втори канал, защото искаме да имаме навсякъде канали по мрежата. Така. Добре, нека да започнем. Първо тя ще ви покаже упражнението. Така, първото упражнение е ето това. Като гледате правилна струя, всичко е наред. Краката ви трябва да са по този начин. И тялото малко огънато. Да, а ръцете ето така. Добре. Сега е нейн ред. Така, нека сега аз да ви покажа. Обаче сега да ви демонстрирам моето упражнение. То се казва баница. Сега ще го демонстрирам по-отблизо. Като взема камерата. Слагате си този крак ето тук. И другия тук. За да се получи баница. Така. Това беше моя урок. Сега и двете ще ви покажем един много полезен урок. Да. Така, ръка. И крак тук. Това е този урок, не знам до всъщност името, но сега днес го научихме. Така го правите. И това се казва щъркел. Да. Така, добре, сега аз ще ви демонстрирам едно нещо, което не е част от йогата, но ще ви го демонстрирам. Така, Ани ще се дърпнеш ли? Да. Ако обичаш. Така, това се нарича мост отгоре. Ви трябва всички да го знаете. Така. Така, това беше мост отгоре и изкачване от мост. Така, нека Ани да ви покаже нещо. Така, днешното упражнение ще бъде ето това. Да, като гледате, това се нарича храмски. Трябва да седите на един крак, като щъркел, който виждате. И да балансирате. Да. Това както ги не. Сега ще пробваме с другия крак. И така, след като съм си направила ето така, ръцете прилича на Ф. Така, сега. Аз, което ще ви покажа, се нарича много елементарно нещо. Това се нарича свещ. С правилни крака, а не дръпни се. Това се нарича свещ с правилни крака, с прави крака. Както ви го показах. А сега е мой ред. Днешното упражнение е масичка. Една най-обикновена масичка. Така. Нека да ви покажа как седам на масичката. Ето. Така. Това беше за, нали, за сега от тези... Е, приятели, това беше за днес. Това беше за днес с тренировките, но сега ще ви покажем още няколко вида тренировки. Така.
Това упражнение, ако се чуете какво е, е нещо много елементарно. Ето така, хващате се с човека, ето така. Ето, вижте, опа. Ето така ръката ви трябва да седи. И с двете ръце. Така, ела да ви да покажем от по-далеч. И краката издигате един крак нагоре. Така, така. Това мисля, че всеки може да го направи. Да, и е много лесно и елементарно. Добре, сега ще ви покажем едно друго нещо. Стъпи тук с крака си.